светофарната уредба е стартирана. Още след първия завой екстремно Галин Георгиев, веднага след него Андрей Колев. На вниманието на състезателите от дивизия Супер Бъги, след тази серия ще бъде оросено трасето, след което ще обявим начало и на тяхната квалификация, да не бързат да слизат. Сега трасето ще бъде обработено след тази серия. Малко над 53 секунди е времето на Галин Георгиев. Втори Андрей Колев. Водачът на лек автомобил Шкода 1001 да отиде пред автомобила и да го премести, че е запушил подхода за състезателни автомобили. Още веднъж напомням на състезателите от дивизия Супер Бъги, след завършването на тази серия ще бъде оросено трасето, след което ще продължим с квалификация втора на дивизия Супер Бъги.